Lucky Block, докато не изкарам Celestial Pegasus. Или The Secret. Първи Lucky Block. Да видим, може да даде нещо хубаво. О, къща! Супер. Добре сте. Втори Lucky Block. Кинев, леле, каква аура, боже! No way! Каква е тази аура, която имам? Не знам. Какъв е следващия? Трябваше малко време с хубави неща. Свършиха хубавите неща. Добре. Сега сменяме до тортогините и да даде Secret, сигурен. Ако е Secret... Secret! Майко, аз мислех, че това клипче да е дълго, не. Аура. Молите, аура. Подход, мех. Окей, стил. Моля. Окей. Стилваме го. Омага, отварям лук. Окей. О, Кенев. Тортогини. И изчакайте малко да даде още лъки. Но видим, 4 е за Secret, поне трябва да изкараме. И зарадих втория ред с лъки. Отваряме. Видим какво да даде. Secret.